Здравейте! Днес ще ви представя камина за вграждане с въздуховоди Pretty CFE. Това е най-новият модел с въздуховоди с марка Pretty. Мощността му е 16 кВт и половина, което стига за затопляне на помещения до 275 кубични метра или 110 квадратни метра, зависимо от височината и изолацията. Изработен е корпусно от 4 мм стомана, а лицето е чувано. Подобренията при този модел са, освен клапата за първичен въздух от лицето на вратата, отвори за вторичен въздух, които са зад вратата на лицевия панел и отвор за третичен въздух, който е в гърба на камина. Габаритните размери са 66 см ширина на 64 см дълбочина, висока е 125 см и тежи 180 кг. Размерът на отвора е 53 ширина на 20 см височина, а горивната камера е 53 на 45. В гърба на камината виждаме отворите, през които постъпва третичния въздух, частично в горивната камера. Друга част преминава през този завихрящ елемент, за да направи повторно изгаряне във върха на горивната камера. Вратата и стъклото са добре оплътнени. Пепелника се намира зад вратата. Като всички останали камини с въздуховоди, и тази е оборудвана с вентилатор за обдухване. Абсолютно всички са еднакви. Два входа на FI120. Има управление на оборотите с тази вратка. Има и монтиран термостат с сонда, която мери температурата. Когато запалим камината, да се включи вентилатора, когато изстине, да се изключи. Този капак е ревизия за почистване. Следователно е хубаво да имаме достъп до тази част на камината след като се вгради. Това е достъп до въздушната риза, където се натрупват нагари и всъщност е добре да се обслужва периодично, за да имаме добър топлообмен. В горната част на камината имаме двата въздуховода, които са на FI128. Това не означава, че може само два въздуховода да се ползват. По принцип може да се разклоняват допълнително посредством тройници. И димоотвода, който е на FI200, оборудвани с клапичка. Тук нагледно може да се види разликата между CFE и Pretty CMVF. Всъщност CMF и CM2F са моделите с по-малки врати и по-малки горивни камери, докато CFE е вариантът с по-голямата врата. Предимството на моделите с въздуховоди идва в това, че произвеждат голяма мощност много бързо и всъщност ефекта на комфорт се усеща в рамките на първите часове след тяхното запалване. За разлика от водните ризи не са така капризни от поддръжка. При спиране на тока няма какво да се повреди при тях. Следователно са приложими в помещения, които не се отопляват ежедневно, като вили, къщи за гости, механи, ресторанти, остъклени навеси, всякакви помещения, в които живият огън и комфортната температура са необходимост. За цената попитайте в коментарите. За поръчки и допълнителни въпроси може да се свържете с нас през контактната форма в нашия сайт pottery.bg или посочените телефони. Може да ни намерите и в нашите социални мрежи, а също така ви очакваме и на място в нашия шоурум в София, Бусманци, улица Беговица, 29.